Оп! Айде сега. Казвай, кои сме ни? А? Казвай, кои сме? Ни сме Камен и Тати. И къде сме ни? Ни сме на морето. На морето сме, да. Друго ще кажеш ли на клипчето? Кажи, аз папкам чипс. Аз папкам чипс. И аз съм изморена. Ти изморена ли си? Кармен не е изморена още, нали? Да.